За да влязат в новия храм дойдоха стотици вярващи. Сред тях беше и кметът Димитър Славов, за когото вдигането на църквата беше лична кауза. За завършването на храма помогнаха десетки хора, както от България, така и от съседна Румъния. Да построиш храм православен, както всички знаете, за първ път от повече от 100 години, и то толкова красив, не знам, защото и нашли, много ми харесва, с много любов и желание е правен. Така че за мен това е най-вълнуващия момент до кратката ми кариера като кмет. В двора на храма е отделено специално място, където миряните да могат да запалят свещ. Има и три паметни плочи. Честите на всички беленчани и на квартала, и на целия район, той е хубав храм, но искам и се надявам с освещаването на този храм една поредица от тежки събития за този квартал. Знаете, 2006-та голямата катастрофа, всички жертви са от този квартал. Знаете, за едно младо момче, което вместо да посреща бал, аз като него родственик му сложих плоча. Сложих плоча и на моя приятел, съученик, с който вместо да правим на 4 август другарска среща, има паметна плоча за командира на 17-то авиационно звено Пламен Пантелеев, посмъртно майор Пламен Пантелеев. Надявам се поне с тия плочи, които са в двора, там където има специално място и за свещи, и има вече и тяхни паметни плочи, да ги помним. Сред най-големите дарители, помогнали за изграждането на църквата, е кмета на община Градинари в Румъния Тудор Флория. Благодаря на Господ, че имах възможността да направя това дарение. Това е като сън. Много трудно е да намеря думи, с които да изразя чувствата, които изпитвам в момента. Още преди 12 години община Градинари се побратими с Бяла. Мога да кажа, че от тогава има идея да се построи църква. При едно от посещенията на кмета на Бяла Димитър Славов посетихме нашата църква. Той беше много впечатлен от иконостаса. Тогава си обещах да помогнем да има такъв иконостас и тук. А жителите на Бяла, които доскоро паляха свещ в ламаринена барака, трудно намираха думи. Това всичко, което се прави, всичко ново, тогава, когато дойдох, имаше само наченки, едно кръстче беше отбелязано, че ще бъде църква. А сега вече имам щастието, за да я посета, да вляза, да видя и съм много щастлива, че има храм. И най-вече християните трябва да си почитаме религията и да сме заедно, да няма деление. В деня, в който православната църква почита свети Пантелеймон, храмът, който ще носи неговото име, получи своя подарък – частица от мощите на светеца.